Здравейте, приятели! Днеска дойде времето да направя тест и едно ревю на радио Нора Берлин от 1939 година. Радиото дойде като пълен труп, не работеш. По желание на собственика, радиото искаше да се реновира изцяло, така че да може да слуша съвременните станции на УКВ. Какво успях да направя за радиото? Включваме го и сега ще му направим първо тест на средни вълни. След това ще му направим и тест на УКВ. На средни вълни шумям долу-горе, нищо не се хваща. Мы изменили свои подходы, ведь руснацкая фанахме на средней волне. Внешнеполитического деятельности России это школа, это кадры, это люди, которые разбираются, это люди, которые ночью разбуженные объяснят, в чем разница. Така, това беше средни вълни. Минаваме в режим на УКВ. Радио Enjoy. Радио Хоризонт. Радио Хоризонт София. Предното беше Радио Хоризонт Шумен. Радио Христо Ботев. Радио Майя Варна. На Цвети Радио Веселина. По повод нейния Радио Шумен. Това не се сеща, май Дарек беше. БГ Радио. Не бе чак толкова прецизно. Това не го знам кой. И Радио Рок май беше. Пълен обхват от 87 до 108 МГц. Също така, по желание на собственика, искаше скалата му да свети в зелено, та може да се преключва и цветовете. В зелено и в жълто. Без абсолютно никакви нарушения по външния вид на радиото.